Хайде, извикай за Бога. Извикай за Него. Извикай към Него. Извикай към Твоя цар. Извикай към Него. Извикай към огъня. Халелуя. Разчупвай, Господи. Разчупвай религия. Разчупвай, Господи, сърдене. Събаряй, Господи, гордост. Кантарара, баба, сантарара. Хайде, Господи, тук съм. Ето ме. Отваряй. Събаряй. Алелуя. Извикай към Господа. Искам сега да извикаш точно сега към Господа. Издигни ръце и извикай към Него, защото Той заслужава. Извикай към Него, защото Той заслужава. Никой друг не заслужава толкова повече, колкото Него. Той е царят, Той е самогъщият. О, халелуя, извикай към Него. Създай нова песен към Него. Хайде, нова хвала към Него. О, халелуя! Дори да си получил наградата си, дори да не си получил и в зло, и в добро, извикай към Него. Направи го Твой цар, точно сега. Хайде! Халелуя! Кантара баба сая! О, шукара баба сантара басая! Халелуя! Святи душе! О, отварям сърцето си за Тебе. Точно сега викай към Него, защото Той заслужава. Той е царят на царете, господарят на господарите. Радвайте се в Господа. Добро е Господа, защото Той заслужава. Радвайте се. Скоро, християни, хайде излизайте навънка, покажете любовта Господна, покажете радостта Господна, викайте към Него, викайте. За пола свеж небесен викам, за огъня очистваш викам, за Твоето присъствие. Ела, Господи, ела, Господи, вдъхнови в нас жизнено дихание.
здравие. Нека бъдем силни, нека бъдем мъдри. Нека, Господи, ходим с Твоята слава. Нека, Господи, да ни очистваш точно сега. О, нека бъде Твоята воля. Нека да бъде само Твоята воля. Не, Господи, нашата воля, но Твоята да бъде. Алелуя, кантара папа санта. Вика. Студени, да не бъдем нито хладни, но да бъдем топли, защото Господ каза, ще те сплюя в устата си. Алелуя, бъди топъл, бъди огнено топъл с Неговата любов. Вярвай в Него и в добро и в зло. Алелуя, Той ще докосне. Святи душе, о, викаме точно сега, тази вечер. Кантара папа санта, Алелуя. Хайде, викай, разпали Господи. Нека да удвоим любовта. Нека да бъде препълнена нашата чаша. Алелуя, кантара папа санта, Намеса, която не е човешка. Намеса, която не е човешка. Исус Господаря. Исус Царя. Исус Господаря. Исус Царя иска да докосне определени сърца тази вечер. Не просто Исус Спасителя. Ти си познал Исус като Спасител. Ти си се уверил в любовта Му. Но тази вечер ти се докосваш до Исус Царя. Исус Господаря. Онзи, който взима сърцето ти. Алелуя. И го прави свое съдържание. И ако тази вечер ти усещаш тази дълбока, разтърсваща покана от Царя Исус, аз те каня, ела по-напред. Просто има суверенно действие. Нека, Господи, тези, които ще гледат този клип, Господи, ето в момента ги кана да се предадат, да се освещават, да се покаят. Да извикат към Тебе. Хайде тази вечер извикайте, поздравяваме с тази песен. Извикайте. Дори да си получил, дори да не си получил. Твоето благословение. О, тялото винаги ще иска. Всичко ще иска. Никога няма да си перфектен. И тази вечер, ако ти искаш отпечатъка на Бога върху твоята ръка, аз те каня. Не презирай този момент. Работи тази вечер за Бога. Презирай този момент. Може утре да си на работа, но днеска тази вечер работи за Господа. Твой цар. За Твоя цар, за Твоят Господар, за Твоят шеф. Цар на Твоите дни. Цар на хубавите дни, цар на лошите дни. Прави го Твой цар. Когато си разочарован, когато си радостен, когато си гонен, когато си бит, когато си презиран. Поради Неговото име направи го цар, припомни си на кого служиш. Когато си хвален, когато си промотиран, когато имаш благоволение, когато чудото се е случило, когато изцелението е било в ръцете ти, когато снабдяването е било в ръцете ти. Направи го Твой цар. Нека Направи го Твой цар. Нека действаме напред наш цар. Във всеки сезон. Като дойде да го посрещне като наш цар.